Здравейте, скъпи приятели! От името на Анка и нейният съпруг Стамен ви каним най-учтиво на сватбата на техните прекрасни деца Веселин и Мима. Сватбата ще бъде на 8 август 2024 година в град Харманли, ресторант Романтика. Нека всички гости се почувстват поканени. Заповядайте! Здравейте! От името на Стамен и Анка ви канят на сватбеното тържество на техните деца Веселин и Мима, което ще се състои на 8 август 2024 година в ресторант Романтика, град Харманли. За вашето добро настроение ще се погрижа аз, Тоши Памуков, и моят бенд. Всички сте поканени и купона е гарантиран. Очакваме ви!